Здравейте! В това видео ще разгледаме моята нова прогресия за клека и ще си поговорим малко за тинейджерите и фитнеса. Що избрах тази тема? Много получих въпрос в Instagram от едно момче. Какви добавки да му препоръчам. И като цяло му споменах, че не мисля, че ще му препоръчам каквито и да е добавки. Съответно, ме бомбардираха с нови въпроси, защо, нали, така. И затова реших да запиша едно видео по темата. Значи, първо, искам да кажа, че тинейджерите също са хора като нас. Затова, ако вие сте тинейджер или имате тинейджер вкъщи, покажете им това видео. Съответно, гледайте това видео. За да разберете, нали, каква е моята логика за фитнеса, за вашите цели и какво бих ви препоръчал на този етап от живота ви. Първото и основно нещо, нали, това е, че тинейджерите обикновено са в училище и не работят. Съответно, разполагат с оскъдни средства, което ги ограничава доста или не толкова. Затова е добре да подбират нещата, в които инвестират, що се отнася до фитнес. Второто нещо, нали, по-специфично е, че тия години хората си мислят, че всичко им е ясно, обичат да слушат, нали, малко положението, а ти ще ми кажеш, аз съм го чел това, което е супер. И аз съм бил тинейджър, и аз съм си мислил така, но вие може да продължите да разсъждавате по този начин или, ако искате все пак да спестите някакво време, да отворите малко мирогледа си, съответно да се допитате до по-големите от вас. Аз лично, ако някой може да ми спести известно време, футане, със сигурност ще го послушам за някакви работи. Така че първият съвет, който искам да ви дам е, отворете мирогледа си и слушайте по-опитните от вас. Вторият съвет, който така, нали, ми се иска да дам, е, бъдете малко по-постоянни в начинанията си, що се отнася до фитнес. Доста голяма част от вас сменят често тренировъчни програми, методики, почват да се лутат, нали, някой казва Bayesian Measure не работи, записвам това видео в 6 сутринта, така че лапсусите са нещо нормално. Значи, повтаряме, някой казва Bayesian Measure не работи, друг път казва, нали, работи, как да тренираме, това са на нон-стоп лутане, нон-стоп смея на тренировъчни програми, съответно резултати близки до нулата, не защото програмите и методиките не работят, ами защото ние не им даваме време да се отразят върху нашите тела. Затова бъдете по-постоянни в начинанията, които предприемате. Дайте им повече време, бъдете търпеливи. Нещата не се случват от днес за утре. Колкото и парадоксално да звучи, нашите тела са склонни да се променят доста бързо, но въпреки това изискват време. На трето място, хранителните добавки. Ами, както споменахме, вие сте хора с ограничени средства. Може би е по-разумно да си харчите парите за други неща.
имайте предвид, че ако сте момченца, вашата хормонална среда е като на мъж, който приема малки дози стероиди, така че възстановяването ви е доста по-добро, отколкото на някой като мен, чичак вече. С това може би е добре да капитализирате това и да не инвестирате в хранителни добавки, ако нямате средствата за тях. Което ни води до съвет номер 4. Инвестирайте средствата си в качествена храна. Съм голям привърженик на гъвкавата диета, но въпреки това бих ви посъветвал да така упростите вашето хранене, като залагате на качествени източници на протеин, цели непреработени храни, плодове, зеленчуци и евентуално, тъй като вие сте тинейджери и имате доста бърз метаболизъм поради добрата хормонална среда, в която се намирате, може да си позволявате и не толкова чисти храни от време на време. Това е окей за вас. Така че действайте. Петият съвет. Ако пък толкова искате да си изхарчите парите, намете си читав треньор. Той ще ви въведе в света на фитнеса и ще ви спести доста време. Съответно, ще капитализирате от хормонална среда, ще знаете как да се храните, каква тренировъчна методика да предприемете и няма да се лутате. И общо взето би ви било доста полезен. Даже гледах, че едно момче на 17 така беше най-ово един от по-известните фитнес треньори в България. Съответно, човека го изкара на сцена, натурално, като бях казали, че са взимали само витамин С, която е доста ефтина добавка, а и храната, нали, която са ползвали, не е била толкова скъпа. Затова инвестирайте в качествен треньор, ако толкова се чуете как си харчите парите, но не прибягвайте към добавки. Надявам се това видео да ви е харесало. Се абонирате, да ударите един палец нагоре. Ако вие не сте тинейджър, но сте си изкефили, може да го споделите с някой тинейджър. Нали? И да ме последвате в социалните мрежи. Като бонус ще ви споделя, че когато аз бях тинейджър, ходех в една зала в Сухата река, Левчето, и общо взето там се тренираше доста, беше супер зала, но и доста се зобеше. Съответно и аз като един човек, на който всичко му е ясно, имал скъдни средства и се чуи къде ги даде, тогава прибегнах до не толкова умния подход, да отида от аптеката и да си купя едни витаминки, известни по това време като Билнабол. И така, бяха трудни години, но малко след като ми свършиха витаминките, се намери един батко да ми обясни как да тренирам по това време. И тогава правих първият си сплит, гърди с ръце, гръб с рамо. Повтарях го два пъти седмично. Така че, да, крака не тренирах, като всеки лъжащ си батка. Но реализирах доста добър прогрес в горната част, поради простата причина, че се намери кой да ми каже да увелича тренировъчната честота поне два пъти седмично. Затова това са моите съвети за вас. Надявам се да са ви от полза и ще се видим в следващия клип. Еми, чао за сега!